Моделът на Peugeot за големи семейства се нарича 5008. Третото поколение ще се предлага също с двигатели с вътрешно горене, но също и като електромобил. А ако искате да научите сега всичко най-важно, останете тук. С 4,79 м новият 5008 е с 26 см по-дълъг от по-малкия си брат. Отвън и най-вече по отношение на предницата, двата модела са почти идентични. Истинските различия всъщност се появяват едва при задницата и разбира се в страничния профил. Като при 5008 задницата се спуска много стръмно, с което съществено допринася за доста щедрия обем на багажника. Конкретно при версията с 5 места това са 748 литра. Когато обаче прегънете всички седалки, без тези на първия ред, разбира се увеличава дори до 1815 литра. В случай, че имам на разположение максималния брой от 7 места в купето, все пак остава 259 литра за багаж или почти толкова, колкото при малкият E208. Особено внимание от Peugeot обръщат на намерението си в бъдеще да намалят употребата на хром и за сметка на това да наблегнат на елементи с лакови покрития. Цветът върху броните, например, са кръстили метеоритно сиво, а към тях върват капачки на външните огледала в орбитално черно. В интериора веднага впечатление прави гигантския панорамен дисплей с извития curved дизайн. Той сякаш обгръща леко водача и е с размер от 21 инча. Не го получавам обаче само когато избера по-високи от двете налични нива на оборудване, познатото ниво GT. Ако пък избера по-ниското ниво Allure, ще разполагам със същия черен панел, но съставен от два отделни екрана един до друг с минимално прекъсване в средата, но ако бъдем съвсем честни, това въобще не прави неприятно впечатление. Освен това, французите предлагат на борда ChatGPT. В момента това е последния писък сред автомобилните производители и нещо, което вече ни е познато, например от 308. Това е този панел долу в средата, върху който мога да си запаметя моите индивидуализирани функции, така например пътя към вкъщи или шорткът към навигацията или пък връзката с Apple CarPlay. С две думи към всичко това, което използвам често. Като цяло Peugeot 5008 ще се предлага с 4 вида задвижване. Базовата версия, електрическият 5008, генерира 210 конски сили и там се задвижва само предната ос, а на борда има 73 кВт-часов акумулатор. Налична е също версия с задвижване на всички колела. Електродвигателят на предният мост е абсолютно същият с 210 конски сили, а към него на задния мост се добавя втори двигател с 109 коня. Така че системата продължава да акцентира на предното задвижване. Най-интересно за хората, които често се движат на магистрала, е така наречената Long Range версия, която пристига с 98 кВт-часова батерия и така обещава пробег от до 660 км. Между другото, всички електрически 5008 могат да зареждат с до 160 кВт, като в този случай за запълване на акумулаторен капацитет от 20 до 80% са нужни точно 30 минути. А на когато всичко това все още не е достатъчно, може да се избере хибриден 5008, който го дарява с 136 конски сили. Колата пристига с 48 волта стартер генератор, който обаче работи не само като мек хибрид, така че с него могат да се изминат също и кратки разстояния изцяло на ток. Първите поръчки за 5008 се приемат от края на месец април, началото на май. Между другото, ако искате да видите също първият ни тест с E3008, ще го намерите тук на нашия канал. А иначе, както винаги, много ще се радваме, ако ни дарите с лайк и или се абонирате. Така съвсем скоро ще се видим много скоро отново. Чао!